Но куткайте не заслужава подобно поведение и затова публиката коректно спира. Направят повече от две или три крачки за взимане на падналия турец, които вече отчитат по убедителен начин. Анелия с бронзов медал на този турец, даде Куткайте с оценка 9-7. 9-7 за изпълнението на лента. Ще се класира на четвърто място на този уред.